Ни пак излизахме на пътя. Тодоре! Ще да кажа, че е много добре приспособено, ама... Намерихме си горски ягодки. И започва нашият преход. We fucking made it. Връх Масала 2925 метра. Здравейте, приятели! Какво да има, бе? Какво ще ходим? Къде ще ходим? Къде как ще ходим, бе? Отиваме на изкърпанега на екопътеката. Ами аз да се преобуя. Ами ти както си тръгнала с тая капелка, ще е нужно. Така, здравейте, приятели! Кажите къде сме? На Луковит. Какво ще правим на Луковит? Ще гледаме къщички. Така, знаете, приятели, отдавна нямало влог. Всъщност не толкова отдавна. Но миналата година нашето пътуване с мама, където ходим се на екскурзии. Вари си земи в раницата. Направо тук само ми прекъсвате влога. И миналата година ви казах, че снимахме, не помня къде ходихме вече миналата година, на Родопите. И си обработих влога, обаче не успях да го кача, защото трябва да платя 9 евро. Но тази година сме хакнали системата, ще снимаме влога и ще бъде обработен и качен. Така че, thank you very much, ще се включим след малко. Бе, айде минавай. В началото пише, че пътеката е километър и 600, всъщност на нас не излезе километър и 300, макар че минахме от всякъде по сухопътния маршрут. Може да продължите с лодка, информативно е около 20 лева. Да. И там може да се разгледат различни неща, ще кача някъде тук. За около 20 минути се минава, ние влезнахме в една дупка, там някаква дупка и седяхме там около 10 минути. Те съм да покажа 37 минути, така че да кажем, че около 15 минути сме отделили на тази дупка. Че за 20 минути се минава всичко. Нали, без да спирате и такова. Нали, супер спокойно вървене, много е спокойно, става за деца, възрастни, куца, котки и там който се си. На вас, господине, някакви мненица? Мненица... Харесва ми, на снимки е по-красиво по принцип. Но хубаво направено. Одобрявам. Къде са ни следващите дестинации? Пещерата Божиите очи, не знам, или проходна. Проходна. Да. И каменните къщички. Тя е една. И камени къщи в множествено. Мамо, отдавна не си участвала в влоговете ми за YouTube, обърнете се. Да, кажете. Здравейте! Здравейте! Как сте? Супер! Лело, вие за първи път сте част от моето YouTube общество. Представете се. Се представя? Да. Кажете как се разбихте главата. Кажете как се разбихте главата. Много лесно! Така че внимавайте, като влизате в тази дупка. Destination number 2. Пещерата Божиите очи. Проходна. Навънка е поне 68 градуса. На около 10 минути е с кола. От изкърпане от екопътеката. Сега ще ви снимам. Аз ще запомня. Много добре се вижда между. Си интернет искам да намеря. Да, Дестинация номер 3. Каменните къщи край Карлово. Това не е Тодоровата къща. Ето тук мисля, че дават...
правя апартмент тур. Намираме се в Перси Флора, Боровец. Така, моя кухничка. Щегателен диван, с масичка, ето го Тоншко. Мама, чакай мамо да покажем на хората. Благодаря ви. Една тераска с гледка. Красива гледка на дръвченцата. И ето другата стая с още една тераска. Имаме два телевизора. Има дори бебешко легалце и банята. Така. Ето това е обикновена баня, чистичка. Така. Това е апартмент тура. Това е за мен и за мама и за Тошко, Леля и приятели за Доко. Та, в Боровец сме, защото целта на цялото това пътуване е да качим връх Мусала. Да, ще видите по-нататък в видеото де. И така, общо взето, това е за момента. Утре ще ходим на Бейли Искър, вечер ще гледаме финала на Европейското. Да. Приятели, любими, след като се изкъпахме, малко се починахме, сега отиваме до Самоков, до Lidl, за да си напазаруваме. Както видяхте, има кухнички и до вечера така или иначе ще гледам, както ви казах, финала на Европейското. Трябваше да си вземем нещо за снакс да гледаме. И сега да ви кажа, че отиваме до Lidl и с малко ще ви покажа. Много обичам да гледам. Така че, стоп чудото. Приятели, върнахме се от Lidl и така прави обещания. Така вече снимах за TikTok, така че ви показвам real quick. High protein balls. Най-добрият сок, буквално има вкус на фреш. Най-добрата шунка от Lidl. В смисъл, take notes. Take notes от моят пазар, наистина. Авокадо. The perfect ripe avocado. Може да сме на почивка, но there are no fucking excuses. Cream cheese light. Чесън за авокадото и лимон за авокадото. 3 в 1. Тараторчето е the best, обаче мисля, че нещо, което не ми харесва, мисля, че беше с нарязани краставици. Само с нарязани краставици таратора. Активики с овес. Муса, много е хубав. Този шоколад, хора, добре го вижте. Сагата беше такава част, когато го видях, ще да падна. И защото едно време, аз шоколад не обичам и сладко много не обичам, но най-много обичах шоколада на Своге екстра какао вишна. Only the fucking best шоколад. Обаче ми го спряха и даже писах на Своге, ако някъде ще го сложа по екраните, когато видях този шоколад в Lidl бях. I'm fucking buying it. Това друго май няма. Имаме тук бара. Имаме бира. Трябва да гледаме европейското, ви казах. Вода. Гледаме европейското. Айде вива Испания. The next day. Добро утро! Тази сутрин пихме кафенце на тази прекрасна гледка. В момента какво правиш? Какво активика? Да. Това е моята закуска. Имаме крема сирене с авокадо и шунка, 98%, както видяхте вчера. Не знам дали ще ги вземам тези двете, може би само едното, but anyways. Да. И къде ще ходим днес? Екопътека ще ходим. На коя екопътека? Намира се в село Бели Искър. Се казва Бели Искър. Колко тематично. Да. Приятели, ние се оправихме, тръгнахме. Минахме през село Бели Искър и в момента отиваме към екопътеката. FYI, пътя е отвратителен, така че много внимавайте, но като карате бавничко е, да кажем, бонус. И да, ще ви снимам вече от екопътеката. Ето, приятели, това е
Но ние пак излезахме на пътя. Тодоре! Ще да кажа, че е много добре приспособено, ама... Натам посочват. Нещо излезнахме от пътя. Положението. Той бах си еко пътеката. Нещо малко се объркахме. Бе, да не е от другата страна, па преди моста да бяхме продължили нагоре. Не беше обозначено там. Майн сме... Приятели, информативно разбрах какво се случва. Просто по някои части се върви по асфалта и сега сме на мост номер 3. Айде, банда! Но определено ви препоръчвам по-скоро да дойдете пролетта, когато водата е доста по-пълноводна, отколкото в момента. Намерихме си горски ягодки. Май никога не съм пробвала горска ягодка. Случи нещо малази. Мале, много приятни миришкат само. Много сладки и ароматни. Ето това е краят на едната посока на пътеката. Приятели, точно 4 км са до краят на екопътеката. Сега завъртаме и да видим колко ще са додолу. Това е последният 8-ми мост. Тръгваме по кръговия маршрут. Малко се отклонихме от пътеката и дойдохме на една панорамна площадка. Приятели, набързо да ви разясня, понеже ние приключихме нашият поход. За нас маршрута изобщо не е кръгов. Сега ще ви обясня защо. Тръгвате от тук. Те са 8 моста, които трябва да минете. Тук е заслона, който ви показах, където реално свършва пътеката. И от тук е асфалта. Може да се качите до панорамната гледка, която ви снимах и видяхте кадри, но няма смисъл за мен. И ако го махнете това, никак не е кръгов маршрута. И може да се върнете само по асфалта, може и общо взето по същите места, но за мен няма смисъл да се връщате отново на същите места. Да. Това беше от нас за днес. Не знам дали ще се включим после, но ето 7 км и 800 за 3 часа и 6 минути, като аз съм спирала часовника. Едно набързо включване. Реално пътеката, много хора казват, че е супер лека, права, реално не е чак толкова лека. Средна степен на трудност. Да. Измарящо се все пак. Не, тя не е трудна, но е дълга. Това е. Да, близо 8 км са все пак. Но имаше много дечица, малки дечурлиги чушки. На зелено училище. Да, по 3-4 годинки, което наистина не е трудно. Има си изкачване, може да е малко изкачването, но има такова. Не е равен маршрут като изкърпанега. Това е информативно, което имам да ви казвам. The next day. Добро утро, приятели! Добро утро! Добро утро! Добро утро! Добро утро! Кажи добро утро! Добро утро! Къде се намирате? Намираме се на господин Лифт Ястребец. И закачвам и горе до хижа. Коя беше хижа? Ястребец. Буксуваме ли? Буксуваме ли ще? Скоро започва нашето истинско изкачване и причината защо сме борвете, защо този клип съществува.
всеки пилон. Така, качихме се, извинявам се за вятъра и започва нашият преход. Облякахме се, че горе е студено, загряхме, като едни истински фитнес-джи. Така, това е май трудното, това е лесното, ние сме по това път. И тръгваме. Достигнахме първата дестинация, първата хижа. Мисля, че се каже Мусала, сега ще го сложа, ще проверим. За около час го дава, така че 57 минути за нас, 55-6 някъде. Като снимам, 3 км и 300 близо. Като не сме вървели много бързо, маршрута до момента е изключително лек и приятен. Направо по-леко от вчерашния. До момента. Да, хижа Мусала. Измий си слънцезащита, сега па трябва да намажа. Аз пиете сега се намаля. Мами, как си за сега? Супер! Не си ли леко изморена? Една идея. О! Почини ли се човек, мога продължава. Джунита вече е на предела. Да, приятели. Опа, ще се пребия. Но заслон леден на езеро сме, както видяхте. От хижата до тук е час и 10. Почти 6 км са до тук. Казаха ни, че до Мусала остават по-малко от километър. Къде ще поседим сега? Добре. И това е информативно до момента. Малко остана до Мусала. Е, там горе. Май. Ей, тук ни леденото езеро. Продължаваме. Каква е тази бавната песен, деца стала? We fucking made it. Връх Мусала 2925 метра. От ледения заслон до тук са 30 минути точно. А до самия връх от хижата с 7 км 250 метра. Приятели, тук малко почивам и надолу, че надолу беше страшно положението. Много да внимавате, че бая са хлъзга. Сме на заслона отново и трябва да идем само, мисля, че се пада ей тук. Чакайте, как да го покажа. Тук. So, basically, приятели, трагаме по друг маршрут на връщане, защото по този маршрут, който дойдохме, ето я хижа Мусала, качихме се тук и се качихме там на майка, за да не ви казвам къде. Сега вместо да го качваме това на ново и да го слизаме, ето там слизат хората, точно там, ние слезнахме от тук. Така. Мисля, че се води зимния маршрут, минава се покрай езерата и се отива пак към хижата. Финал! Бяхме ето тук.
The next day. Приятели, днес не сме се включили, защото нищо не сме правили. Сега седнахме на едно заведение в Самоков и ни донесаха ето този хляб. Тук имаме зеленчучки, тараточенца, работи. На следващия ден бяхме на екопътека Песеко в Боровец и си почивахме и играхме генерал. Миля, ти както ти с кръстоса не пати, един пъти за Петиц нямам, не? Нямаш. The next day. На създаването на... Няма се дръпнем да покажем България. Пък вижте Белгията. Всъщност мисля, че продължава тук в Белгия. Те до ден днешен си е кралство. Това е Франция. Не е Франс, започва от тук. Не, Франк. Той е преди Франция. Ерата.